Здравейте, казваме на Николета Генова и Ангел Мацанов, които са в нашето студио. Как сте? Здравейте, благодарим, добре сме, благодарим за поканата, щом сме тук, сме в отлично настроение. Здравейте и от мен, благодарим за поканата още веднъж. И ние ви благодарим, че я приехте. Ще си говорим днес за много интересни неща, свързани с децата, но и разбира се с техните родители. На първо място, тъй като вие създавате много интересни неща, но да започнем с това какво представлява мозъчната гимнастика и как можем всъщност да я практикуваме. Мозъчната гимнастика, накратко казано, е фитнес за ума, който обикновено се изпълнява с двете ръце едновременно или с двата крайника, тъй като имаме мозъчни гимнастики и с включени долни крайници. По този начин ние изпращаме импулси и до лявото, и до дясното полукълбо и те се развиват паралелно. Нещо, което води до много по-добра концентрация, внимание и памет, както при дечица, така и при възрастни. Всъщност, ако трябва да разкажа малко повече за мозъчната гимнастика, тя произлиза през средата на 20 век, 70-80-те години. Пол Денисън е нейн откривател, като той, разбира се обляга на невронауката. И ние в момента с методите, които създаваме, се облягаме на най-новите научни изследвания, които се покриват точно за невропластичността, т.е. облягат се на невропластичността и нашите упражнения се извършват с две ръце едновременно, които водят до тази невропластичност и до развитието и наляво, и надясно полукълбо, което пък създава новите невронни връзки и мозъкът ни е млад по-дълго време, бих казала дори вечно млад, ако правим всеки ден такива гимнастики. Това е чудесно. Вие като екип първо създавате картите по метода Монтесори. Какво представляват те и как всъщност могат да се използват? Много бяхме вдъхновени от метода Монтесори, особено аз, тъй като съм предучилищен педагог. И по това време, когато ги създавахме, все още работих като учител в детска градина. И много харесвам метода Монтесори още от университета, когато учих за доктор Мария Монтесори. Моите деца са възпитавани по този метод и всъщност той доказва, че между 2 и 6 годишна възраст детският мозък, детският ум е буквално като една гъба, която попива всичко, така че той поощрява ранното детско развитие и ученето чрез преживяване. Точно това са и нашите карти. Учене чрез преживяване, чрез сензорни игри, които подсказват на дечицата как могат по лесен и забавен начин да учат буквичките, да развият своята фина и груба моторика, чрез различни преживявания. В картите имаме буквално 50 мисии, които дете и родител с помощта на родителя да изпълняват, като тук важното е при метода Монтесори да подготвим средата на детето и след това да го оставим то самичко да се справя, т.е. да развиваме самостоятелността и да следваме мотото на Мария Монтесори „Помогни ми, за да го направя сам“. Това са нашите карти, които помагат вече на хиляди деца да научат азбуката и как да пишат и как да четат по по-интересен и забавен начин, което да им остави преживяване, което да помнят винаги. Това е прекрасно. Какво представляват и упражненията ви по метода зигзаг и тук-там? Добре. Методът зигзаг и методът тук-там са нашите инструменти, иновативни инструменти, с които показваме, що е то мозъчна гимнастика. Специалното при тези методи е, че се изпълняват с две ръце едновременно, които развиват бимануалната координация. Даже мога тук да ви демонстрирам, за да видите как. И хубавото при книжките ни е, че се изтриват, тъй като страничките са ламинирани и могат децата да пробват отново и отново, без да се страхуват от грешки, тъй като повечето деца много се ядосват, когато сгрешат, а тук имаме възможността да изтрием с гумичка и да правим толкова пъти, колкото ни харесва да стигнем до нашето съвършенство. И същевременно книжките да се използват от повече от едно детенце, да се използват години наред, тъй като са с много качествени материали изпълнени. И най-хубавото е, че имат герои и историка в началото на книжката, които
придават на детето още по-голямо вълнение и то няма търпение да излезе следващия метод, в който да прочете новата история и да усети новото преживяване. А методът тук-там, ако мога да обобщя, методът зигзаг, при него, специфичното при него е, че проследяваме линии с две ръце едновременно, като в случая в зигзаг 1 те са фигури, в зигзаг 2 направихме продължение, тъй като зигзаг стана като наша емблема. Зигзаг 2 тук са животинки, които са с много интересни форми и е малко по-сложен, отколкото първият вариант. Докато при тук-там и тук-там 2 имаме разнообразие от комбинации, от най-различни форми, фигури, които развиват, освен фината моторика и концентрацията, развиват и логическото мислене, защото детето мисли комбинативно, започва да мисли комбинативно и да проследява най-различни детайли, които по принцип в ежедневието си не му се налага да го прави, особено пък с две ръце едновременно. Наистина, да, това е много важно за развитието на координацията и много интересно. Да. Мога да кажа, виждайки красивите книжки, които наистина са много подходящи за децата. Вашата мисия е да се преборите и с екранната зависимост. Какви са резултатите, които постигате до момента? Резултатите са доста добри, бих казала дори впечатляващи. Имаме много обратна връзка, както от родители, така и от специалисти, от педагози в детски градини, в училище, в начално училище, също така от логопеди и психолози, които използват в практиката си буквално като терапевтичен метод нашите книжки. Те ни споделят, че деца, които са били с екранна зависимост и може би все още са, тъй като това не е нещо, което се ликува или коригира с една книжка за 5 минути. Със сигурност не твърдим това, но определено книжките са много интересни за дечицата и те много по-рядко искат да се докосват до екрана, когато се докоснат до това преживяване. И същевременно книжката, освен че е интересен и забавен метод и добра алтернатива за детето, тя се явява и като терапевтична наистина за мозъка, тъй като развивайки и ляво и дясно полукълбо едновременно, се наваксват тези дефицити, които са се извършили вследствие на екрана и този бърз допамин, който е достигнал до мозъка. И всъщност това е главното, което правим ние с книжките си, да помагаме на дечицата да запълнят тези липси и същевременно да се надградят, като книжките са подходящи и за деца, които не са с екранна зависимост, т.е. и за деца, които са с много по-добро развитие, но благодарение на тях когнитивното им развитие става още по-голямо и още по-голямо. Бих казала, че дори са подходящи и за деца с специални образователни потребности. Това е, може би, много важно да го подчертая, тъй като много логопеди и ресурсни учители ги използват в практиката си и наблюдават подобрения при деца с аутизъм, деца с дислексия, с говорни нарушения, което изключително много ни радва и ни дава криле да продължаваме в тази посока, да развиваме още и още материали, за да може децата да са емоционално удовлетворени от новите книжки, които да им поднесем. Да, относно екранната зависимост, ако мога и аз да допълня, всъщност тук специфичното е, че най-големия проблем, най-често срещания проблем при децата е бързата лента, т.е. те като хванат устройството, като влязат в шортовете на YouTube или на Instagram, на Facebook, няма значение къде, в TikTok особено, и както Ники каза, този бърз допамин, който те търсят постоянно, видео след видео, бързо да консумират тази информация. Ето това наистина кара мозъка на детето да не се развива достатъчно и то да търси отново и отново това нещо. И буквално едно дете, ако го оставим, то може да прекара часове, всеки ден часове наред в търсейки този бърз допамин. Ако детето обаче насочим фокуса му, вместо да скролва нон-стоп лентата, да прави нещо полезно от телефона, да учи английски, да играе дори някоя игра, която е логическа и провокира мозъка му, всъщност тогава телефона може да се превърне, или таблета, разбира се, може да се превърне в нещо, което е полезно, нещо, което го надгражда. И ние се опитваме да изкараме децата от онзи свят,
телефонния свят, поне временно, ако може за половин час, за един час, да ги извадим от този свят и да им дадем нещо, което наистина ги развива. Ние се опитваме точно това да направим с нашите книжки и наистина, както Ники каза, стотици обратни връзки валят, както от България, така и от другите държави, в които продаваме. И виждаме най-различни обратни връзки. Например, майка, която споделя за пръв път детето ми половин час не търси телефон. Друга майка споделя, детето ми е в аутистичния спектър и за пръв път това помагало наистина му помага да бъде по-съсредоточено, и всякакви такива обратни връзки ни показват, че наистина методите работят. Също така най-новата ви книжка Vivolent е посветена и на тази мисия да се бори с тази екранна зависимост. Да споменем за нея малко информация. Да, Vivolent се роди буквално от един сън, който аз сънувах. И го споделих с Ангел и той обича да сбъдва моите мечти, заедно да ги сбъдваме мечтите, и буквално след месец вече тя беше почти готова, написана и дадена на илюстратор, за да може да сътвори най-красивите илюстрации. Vivolent е един свят, в който екраните не се отричат, както каза и Ангел, но се използват по същество, т.е. използват се за преживявания, които ни носят някаква стойност, полезно съдържание и дори забавно съдържание, но в много по-умерени граници. В Vivolent всъщност екрана е олицетворен в образа на Цифрон, наш главен герой, от когото нашите главни герои, които са лицето на нашето издателство, Виво, Вива и Тино, идват да спасяват 7 дечица от екрана, 7 дечица на планетата Земя, тъй като нашите герои не са от планетата Земя, те идват от този таен свят Vivolent, където всички деца, между другото, обичат да играят с двете си ръце едновременно, обичат да играят с родители, с учители и в партньорство. Това е специфичното за този свят. И те идват да спасят дечицата, като също интересното в тази история, че всички тези деца, всички тези 7 деца са всъщност нашите деца. Моите 2 дъщери, неговият малък син, деца от децата на наши приятели, които са много близки. Ние искахме да запаметим и запечатаме тази история и всъщност да си ни остане един много мил спомен и да помогнем на много деца да открият своите супер сили и таланти, защото всъщност нашите главни герои, освен че спасяват децата от Цифрон, те им показват алтернативата в лицето на техните най-големи таланти. Те стигат до техните таланти и заедно в интересни случки и предизвикателства ги развиват заедно. И така всички накрая на книжката има хепи енд, естествено. Цифрон също. Все пак той е победен, но в крайна сметка той се смирява и разбира, че има място на планетата Земя и за него, но когато се съобразява и когато не прекалява с дечицата. Много хубава история, наистина. Пожелавам на повече читатели, деца да се срещнат с нея. Как и защо упражненията, които представяте, са полезни не само за децата, но и за възрастните? Всъщност, мозъчната гимнастика е инструмент, който подобрява мозъчната дейност. Мозъкът е мускул, който има нужда от движение не само в ранна детска възраст, а през целия си живот. Това е точно като един фитнес за мозъка, както раздвижваме тялото си не само като деца, и ние като възрастни, зрели хора ходим да тренираме или поне се движим, което ни дава някаква двигателна дейност, ни осигурява. По този начин, чрез мозъчните гимнастики, ние, както казах и в началото, ние държим мозъка си буден и млад, предотвратяваме когнитивното стареене и всъщност деменцията и друг тип заболявания, които за съжаление съпътстват човечеството в днешно време все повече и повече, биват забавени или дори правим дори като превенция. Ако започнем по-рано да правим тези мозъчни гимнастики, бихме могли да направим съществена деменция, т.е. превенция срещу деменцията. Хора с неврологични заболявания също използват методите ни, болни от множествена склероза, хора, които са прикарали инсулт. Така че книжките ни наистина работят при всички възрасти, дори при тинейджерите, защото много често имаме споделяния от родители, които са наши клиенти, и казват: добре, книжките са много хубави, ама няма ли книжка за възрастни? И ние им казваме, книжките са и за възрастни. Не случайно казваме, че са от 3 до 103.
Вече започнахме да го адресираме и на корицата на книжката, защото до момента беше от 3 до 103, но сякаш хората игнорираха тези цифри и затова сме написали вече, че те са наистина за деца 3-4+, за тинейджери, за родители и за баби и дядовци. Защото имаме вече върли фенове, баби и дядовци, които ползват книжките като терапия и родители с много напрегнато ежедневие, които пък използват книжките като медитация срещу стреса, защото натоваренето ни ежедневие понякога ни докарва до прегряване, до бърнаут, който можем да успокоим, да смирим малко емоциите си с тези книжки 15-20 минутна мозъчна терапия. Да, тук мога да допълня, една клиентка от Унгария наскоро ни написа ревю и в ревюто казваше, тя беше възрастна жена, казваше, че е доволна от книжките и всеки ден си прави упражнения и питала ChatGPT дали това наистина помага да поддържа мозъка на тази възраст и ChatGPT е отговорил, да, тези упражнения дори са по-добри от решаване на кръстословици, судоку, така че насърчил я самия изкуствен интелект и е насърчил да продължава да си ги ползва. Прекрасно, наистина. А и едно хубаво занимание заедно деца и родители, които могат да споделят, защото, както знаем, децата винаги се радват, когато не просто ги оставим сами да направят нещо, а се присъединим към тях и го правим заедно с тях. Така че съм сигурна, че е много приятно споделено занимание за деца и родители. Много ви благодарим за този разговор и очакваме отново да ни изненадвате с нови идеи и нови карти, книги, упражнения, които наистина да помагат и да дават своя резултат, както и вече се случва. Много благодарим на Николета Генова и Ангел Мацанов. И ние благодарим.